Завършване. Неусетно, дори не разбрах как завърших първи клас, а след него и другите класове, като птици от отворена клетка, бързичко излетяха и те. Навярно тези 12 години много ни се видяха, но за мен най-ползотворните бяха. През тях аз се учих, израствах, творих и с моите другари дните броих до моментът, в който училище ще завършим и това предизвикателство за нас ще свърши. И ето, със звън тържествен, настъпи този момент. И аз от първолак вече съм абитуриент. Но пред мен винаги ще изплува спомена за класната стая, в която, задружни или не, прекарвахме голяма част от нашето време. За учителите с благородни лица, които урок ни преподаваха и обгрижваха с човещина и искрени сърца. И за съучениците, с които бяхме и в радост, и в тъга. И макар, че беше дълго чакан миг от нас, сега ни е безкрайно тъжно, че настъпи последният ни учебен час. И от тук ще тръгне всеки в посока нова, приел отговорността, че вече сме пораснали и не сме деца. Но вярвам, че светло бъдеще ни чака и възможност да покажем какво научили сме тука. С уважение и благодарност сега аз разделям се с всички вас, но обещавам, че винаги в моето сърце ще има тайничко хранилище да пази спомена за всички ви и за това приключение, наречено училище.